Здравейте! Аз съм Иван и днес ще разгледаме характеристиките, или иначе казано, по какви показатели се измерват качествата на смазочните продукти. Както при всяко нещо, и тук има определени параметри, на които маслата и грезите трябва да отговарят, за да вършат работата си. Както трябва, разбира се. Ето някои от най-важните свойства, които определят качеството и пригодността, така да се каже, на един смазочен продукт. Първо, пламната точка. Това е температурата, при която маслото започва да отделя пари, които могат да се запалят, ако се доближи пламък. Показател е за това колко издръжливо е дадено масло. Освен това има и точка на горене. Това е температурата, при която маслото гори за 5 секунди, след като е било запалено. Друг важен показател е точката на течливост. Това е най-ниската температура, при която маслото все още тече. Важно е за студените стартове през зимата. Не искаме маслото да става на желе, нали така? След това трябва да споменем кинематичния вискозитет. Това е мярка колко гъсто е маслото и колко лесно тече. Важно е за образуването на маслен филм между движещите се части. Важен показател е киселинното число. То показва колко киселинно е дадено масло. С времето маслото се окислява и става по-киселинно, което не е добре, разбира се. Затова това число се следи. По-натам идва и Basic Number или TBN. TBN показва алкалността на маслото, което му помага да неутрализира киселините. С времето, при употребата този показател респективно намалява. Имаме също така и демулгируемост. Това е способността на маслото да се отделя от водата. Не искаме, разбира се, маслата да се смесват с вода, защото те губят смазочните си свойства. Друг показател е нивото на защита против корозия и ръжда, защото е важно маслото да защитава металните части от корозия и ръжда. Следва почистващата способност. Едно добро масло трябва да почиства двигателя от отлагания и замърсявания. Също така, друг показател е разпръскваемостта. Това е способността на маслото да задържа замърсяванията в себе си, за да не се отаяват и да не образуват нагари. Сега ще обърнем повече внимание на вискозитета, защото е едно много важно свойство. Вискозитета е мярка за това колко гъсто е едно масло. Представете си току-що изваден челен мед, например, и вода. Медът е по-вискозен, така да се каже, защото тече по-бавно. Защо обаче е важен вискозитет? Важен е, защото той определя дебелината на масления филм между движещите се части. Искаме слоя да е достатъчно дебел или тънък, в зависимост от двигателя, за да го предпазва от износване. Най-общо казано, вискозитета определя способността на маслото да се задържа върху частите без да изтича. Кинематичният вискозитет се измерва като времето, за което определено количество масло преминава през тясна тръбичка. Много е важно да споменем, че вискозитета се променя с промяна на температурата. Когато маслото е студено, то е по-гъсто, а когато е горещо, става по-течливо. Индекса на вискозитета показва колко се променя вискозитета на маслото с промяна на температурата. Колкото по-висок е индекса, толкова по-малко се променя вискозитета с температурата. Има три основни категории вискозитетен индекс. И това са HVI или висок вискозитетен индекс. Това са масла с малка промяна на вискозитета с температурата. Следва MVI или среден вискозитетен индекс. Това са масла с средна промяна на вискозитета с температурата. И накрая логично идва LVI, нисък вискозитетен индекс. Това са масла с голяма промяна на вискозитета с температурата. Разбирането на тези свойства е важно за избора на правилното масло за дадено превозно средство. И така, надявам се това видео да ти е било полезно. Благодаря за вниманието. Ако искаш да разбереш повече по темата, разгледай в Академията за масла на Midland BG. Чао от мен и до нови срещи!